рано сутринта, няколко минути преди 7 часа, съм на път към срещата ни с Киро. Отиваме към Варвара. Този път не за един ден караме, за уикенд. Много се надявам, просто всеки път казвам колко пътеки ще ударим и така нататък, и всеки път не се случва, затова този път просто се надявам да вземем максимума от Варвара. Хай! В началото на изкачването на Варвара, посока Смъденица, ако сме късметли и ни върви въртенето, веднага след това ще направим и една леска. Матраци има. На 1005 метра височина. За първи път вече се вижда на графиката спускането на пътеката. Оп! Аз трябва спра! Връщам се на пътека, която жестоко ме наби миналия път психически. Ляля. Останах, меко казано, травмиран след миналото каране. Направо се депресирах, колко не се справих. Всичко наред ли? Когато си готов, ама Кирито е на пътеката в момента, ти пробай една по една. После ще ги навържиш. Някакси трябва да отвориш, не знам как ще го направиш. Не, много лошо отвориш. И според мен е гадна. И което е... което е най-гадното, изхода. Имаш успоредни корени, да знаеш. Тегъв склон е. Общо взето, една 6 етажна сграда за 2-3 серпентини се губи височина. Що усещам толкова? От високо това колело. Може би заради наклона също. Просто имам чувство, че съм вече над кормилото, все едно на половин човка. О, колко е прохладно, когато влезеш от външната страна на пътеката, вътре в гората. Леле, батке. Доста е сухо. Леле. Дръж гумичка, дръж. Ха-ха-ха.
пак ги запалих. Ла-ла! Сухо, сухо, сухо! Нали ще завали дъжд, бе? Да, човек. Направо замирисах. А? Как смърди, бате? Замирисаха, не се възика. Да. Давайте, просто ще спирам от време на време за по 30 секунди. Сменяме ли? Да, да, глупости. А. Чакаме да дадам. Да. Аз ще се изрежа от дясно. Мина към нея. От дясно. И сега минавам от тук като престъпник. Ще биеме. Тука. Не мога да остава, бат вели самичък. Не мога съм да завъртиш. На път съм към едно от всепризнатите бижута на Варвара. Синя фол пътека. Леската. След около 6-7 км изкачване. Печелите 2 км пътека. Или както му викат, божествен фол. Никога не съм я карал. Карам я като част от първия ден на нашето бело приключение в Варвара. Е, да. Което прави впечатление, че има доста камъни, нарядко, може и да са остри, не знам дали пукат гумите, но за мен е. Такова каране, що ми пада сега каската надолу и ми бута очилата. Давай пред мен. Добре. Влезе ми някаква мушичка под чилата. Ебати яката пътека. Много яка пътека. Както тук вече Варвара ме оцели. Те идват и те след малко, аз поспирах така да се изчакваме.
Всички да имаме? Не, не. Запали ли? Не, не. Пуснал ги. Може сериозно да те хване виража. Е, сега идва един такъв по-странен участък с един тунел, съм в нея и улей в средата съм го гледал. Който трябва може би да внимавам, не знам. Или може би се бъркам за мястото. Беше такъв някакъв пясъчник, в който минаваше един такъв улей по средата. Но явно за друго място става. Въпросът е първо предстои да дойде. Спазвам тогава дистанция малко. Насам ли сме, бе? Внимавай! Всичко наред ли е, бе? Кире, добре ли си? Значи накрая е малко стряскащо. Защото грипа е голям дефицит. Направихме леската, която карах за първи път. Както и уж поправка на смаданица, която и казвам, че добре я ударихме. Поне за моите възможности. Мисля, че беше окей. Също каним се утре да отидем до Милеви скали. Откъдето имаме много опции, някои от които са по-караеми за мен, някои са по-некараеми, по-караемите свършват далече от Варвара. И така, ще трябва да преценим. Само да документирам и какво пиеме. Кристиан има днеска рожден ден, само освобождаваме. Кой бе? Кой бе? Кой си бродски? Верно ли бе? Кой си рожден ден на някакъв рибарник за риба си? А и ние сме на риба на рождения ти ден, бе, Крис.
процес. Тук втория ден карането, отиваме към Милеви скали. Айде, втория ден! С любезното съдействие на батио. Е лужене и в ляво е чепено дето клептуза. В тази посока най-високия връх е връх Свитка, който е само 3 метра по-нисък от Перлик. Е това. Сега има малко мараня. Да. А е тук, ако виж по билото така, първата падина е Батак и язовир Батак. Да. Това е по-ясно времето, се вижда и водата на язовир. Това е малко мараня. Това е Белмекен. Той е 2626. Миналата година. Миналата година такъв дъжд ме пра 7 часа не спря. И дойде време да ударим 112-та пътека. Като част от втория ни ден на Варвара. От връх Милеви скали до гара Долен. Айде! Тъмница, колко ли се вижда, а? Как ми занесе задницата, направо ми отиде в офкембъра. А, то офкембър отсреща е малко тегъв. Еле? Без спирачка се минава, предполагам. Стана доста по-стръмно. Оттам ли верно тръгнахме? Много красива гора. Направо не е истина колко е красива.
Ебати кръщата, човек. Добре ли си, Венко? Да не пречат. Да. Всяко слезем долу, чакаш ме, отивам, взимам колата и да ми те прибирам. Това долу има още много? Е, хубаво ти, колкото много е толкова. Аз трябва да бутам до долу са. Спирам. Абе, аз излезох ли? Виждай, че аз ще поведя по друг момент. Бати, яката пътека. Добре ли? Хайде, пичове, да ви умнат. Е, бати, съдбоносата пътека, две падания, потрошен уилсет, съсипан дерайльор с късън, най-вероятно и ухо. Останахме двама, които бързаме напред, за да вземем кола, с която да вземем момчетата, които трябва да носят колела, защото не се движат. Ще се опитат да скъсат верига и да продължат, но не знам дали ще се получи. Е, бати красотата. Е, от тука минава теснолинейката. Е, теснолинейката. Е, така си завършихме. И това каране. Така завърши нашия уикенд в Варвара. Направихме по около 1000-1200 метра спускане всеки от дните. Спуснахме 102, 105, 112, 116. Беше запомнящо се и всички трябва сме супер благодарни на тая инициатива Алабак. Просто тия момчета свършат уникална работа и са се погрижили въобще да ги има тия пътеки.
Благодаря ви, че гледахте видеото и до нови срещи!